Натъркулнала се питката в село Лакатник. Застанете, моля ви се, един до друг. Андрея ще донесе грамотата за победителя. А доколкото разбрах, вие абсолютно единодушие. За колко време решихте кой да е победител? За 1 минута решихме кой да е победител. Грабна ми сърцето една единствена питка, в сравнение и другите, които са прекрасни питки. Благодаря на всичките за изненадата, която сътворихте тук и ни представиха тук. Но дядо Йоцо не мога да ви сравним. Дядо Йоцо ми на сълзи очите. Пак повтарям, нека не допускаме някой да ни отнеме базовото присъствие в района. Моля ви, много ви моля. Дайте, ако трябва, ще правим митинги пред общината, въпреки че това е със съдействието на общината, тая промоция, за което аз много благодаря на общината и на кмета на общината, но трябва да бъдем настоятелни, трябва да бъдем единни, трябва да бъдем в една кауза, която ни обединява всички, независимо от политически пристрастия и така нататък. Бъдете ми живи и здрави, още веднъж благодаря, безкрайно много благодаря. Както каза доктор Маринков, всички богачи са много вкусни, много хубави и затова аз предлагам да оставя след това за кметството. Така, първо място Йорданка Тодорова. Заповядайте само насам за снимка в центъра. Всяка една от дамите ще получи своята грамота за участие.